и още от страната. Завишени стойности и изтичане на циановодород и сероводород бяха установени в кабелния завод в Карнобат. Към момента няма пострадали хора, нито такива потърсили спешна медицинска помощ. Въпреки това всички служители бяха евакуирани от сградата в следобедните часове. Въпреки че най-високи нива на циановодород и сероводород са отчетени в самия завод, не е ясно дали опасни химикали са изхвърлени вътре или от съседно предприятие и достигнали по канализацията до кабелния завод. Няколко служители са получили главозамайване и приушаване, но не са потърсили лекарска помощ. При по-продължително 5 до 15 минути експозиция в работна среда може да има парене на очите, иритативни проблеми с горни дихателни пътища. Съответно, може да има при попадане върху кожата на циановодорода, може да има, нали, и кожни дерматити. Затова се препоръчва лицата, които са били в контакт с такива вещества, бързо да бъдат отстранени от тази среда. Около 400 служители на кабелния завод бяха евакуирани с автобуси до приключване на проверката, която трябва да установи дали опасните вещества са се разпространили по канализационната мрежа. При попадане в околната среда тези две вещества, най-вече циановодорода, може да предизвика по-сериозни проблеми, свързани с разпространението му, както с риска за околната среда, така и вече в последствие за хората, които консумират, да кажем, храна, която е била в контакт с води, които съдържат такива вещества. Към този момент опасност за населението няма, а по-късно тази вечер ще бъдат ясни резултатите от проверката на регионалната екоинспекция. Малко по-късно стана ясно, че шахтите в кабелния завод в Карнобат не са свързани с градската газопреносна мрежа и опасност за населението няма.